И здравейте, аз съм Север Андонов. Ще снимам на 14-ката. Първо ще бъда на креатив. Ще ви покажа нещо, което подготвих. Не подготвих, просто се лигавих. Да, тук някаква вещица е служила редстоун. С вещ, което не знаех, че може. Така, ужас. Не ми се е запаметил. Слагаме тук мечът и сега ще сложа броните. Ето и броните. Боинг. Сега всичко ще е енчантно. И да знаете, това не знам защо, но е съвсем като на компютър, а това е само един телефон Samsung. Не че е тъп, много си е як дори. Просто невероятно такива неща да има на телефон. Така, докъде бяхме стигнали, да. Сега ми трябва левелът. Enchant table. Най-якото е, че може да си енчантваш без левелът да ти свършва. Уф. Ами сега... Чакай. Хора, имам един минус, който съм направил без да искам. И то е, че нямам легло, а не мога да спя долу. Добре, че тук няма монстър. Знаете ли какво? Най-добре аз сега да го направя. Излязох, понеже не може да... Така. Вижте как се умира. Няма да успееш. What? Лоша работа. Ау! What? What? Ти ли бе? Ужас. Махам се. Омага, колко съм наслагал, бе. Гледай ги, мръсниците ми се смеят. Аз дори не знах, че издават звука, тия ми се хилят като куковици. Това там легло ли е? Усещам, че има някой зад мен. И виждам. Не една, а много. Ужас. Майчице, гади мръсните. Тотален фейл.
Къде сте? И ги там. Ай, аз забравих да си взема лък. Да се надявам, че няма да ме видят. Тия си хвърлят сами поизани. Нищо не им прави. Тия си хвърлят за тотално излекуване. Нагли сте. Нагли сте. О, какво аз също го направих? What? Да. Фак. Що го направих? На 2 сърца съм. Дай ми ядене. What the fuck, пръсе? Да. Една пържола, много стиснато пръсо. И това дори не ми стигна, байтице. Аз скоро трябва да приключвам клипа, затова ще видите последната ми. Ще видите продължението. Пръчки ли? Пръчки! И чао!